Здравейте, приятели в България от Германия и нашия духовен фестивал Уесак. Намираме се на много специално място, където дълги години наш скъп наставник, мастер Чокол Суи и Шарлот Андерсън са провеждали събития, доколкото знам, на това място, на което ние се събираме в Германия, в Бавария, е имало случване, при което 1000 души са били точно от този двор, в едно имение, в което се намираме и ние. Същия този двор е имал 1000 души. Едно от нещата, които знам от живописно разказани истории на очевидци, как мастер Чокол Суи или Махатма Чокол Суи, великата душа, Махатма Чокол Суи, е поръчал 500 легена, пълни с вода и сол, за да могат да се пречистят участниците по двойки. И съответно всеки трябва да стъпва. Представете си този двор в това имение, пълен с 500 легена, вода и сол. И 1000 души са работили ето тук. Цялото събитие е било в двора, не толкова в тези зали, в които ние се занимаваме. И така, това е най-силно енергийното време в годината. Пълнолуние в Телец го наричат. И съответно е много силно свързана темата за Уесак с така наречена нова поява на Христос. Искахме да направим един малък експеримент и да ви прочетем нещо от една много важна книга. На английски се нарича The Reappearance of the Christ. На български това е повторната поява на Христос. Можем да го наречем второто пришествие на Христа. Може да кажем, че това е завръщането на Христа. И това е изключително важна книга, която е написана или записана от Алис Бейли. Тя самата твърди, че не е автора, по-скоро е записва под диктовка на велика душа. Някои от вас са чували името Кхул. Кхул и неговата работа както сам говори, с възнесения учител Елмория и с възнесения учител Кутхуми. И съответно в тази книга, независимо дали вярвате в езотериката или не вярвате в нея, има доста информация на ниво на теософската школа. Алис Бейли е една от най-ярките представителки на теософското движение. И всъщност това, което сега ще ви прочетем, са откази от 3 глава. И ще имате възможността да чувате естествено шумове от преминаващи курсисти, практикуващи от цял свят. Но за нас е важно поне да започнем темата и да добиете малко от вкуса на текста и съответно малко от смисъла на текста. Така че ще бъдем няколко човека и ще четем на английски. Теодора ще ми помага да преведем този текст и на български до някаква степен, разбира се. И съответно вие да усетите за себе си дали тази тема ви вълнува или не. На български книгата може да бъде открита в единични бройки в някои езотерични книжарници и издателството е Анхира. Така, окей, да започваме. Excerpts on the reappearance of the Christ. Откази от повторната поява на Христос. Пак казвам, това е темата за Христос и Буда и връзката помежду им, съответно връзката между Шамбала, между представителите на духовните учения и съответно работата на Христос и Буда с планетарните учители, с така наречените Буди и Бодисатви. The Reappearance of the Christ is a book of and by Alice A. Bailey. Повторната поява на Христос е книга от Алис А. Бейли. So here is the text. Throughout the ages, the coming of an avatar, през вековете идването на аватар, the advent of a coming one, предвещаването на идването на такъв, на онзи, който идва. на онзи, който идва. Може би. And the reappearance of the Christ have been the keynotes of the prevalent expectancy. Доста труден текст, доста архаичен, дано Теодора да се справи, казвай. Аз ще се включвам. Поява на Христос са били ключови. И повторната поява на Христос са били ключови за това предвещаване и очакване. Можем да кажем за доминиращото очакване.
или преобладаващото очакване. The reappearance of the Christ, the Avatar, has long been anticipated by the faithful in both hemispheres. Повторната поява на Христос, Аватарът, е било очаквано дълго от вярващите в двете полукълба. Not only by Christians, Не само от християни, but by those who look for the Maitreya но и от тези, които търсят Майтрея and for the Bodhisattva, и за бодисатвите, as well as those who expect the Imam Mahdi. както и за тези, които очакват Имам Мади. The doctrine of mediators, of messiahs, of Christ and of avatars Доктрината за посредниците, Месии и Христос, учители Христос, Христови учители, Христови учители and of avatars и на аватари runs like a golden thread through all the world faiths and scriptures. преминава като златен конец през световните религии и писания. Златна нишка. Златна нишка. When the times are ripe, the invocation of the masses is strident enough. Когато времената са озрели, инвокацията на масите е достатъчно силна And the faith of those who know is keen enough. и вярата на тези, които знаят, е достатъчно силна. And then always he has come, and today will be no exception to this ancient rule, a universal law. Тогава винаги той е дошъл, Е идвал, се се появявал. е появявал и днес няма да бъде изключение от това древно правило, универсален закон. It is a physical presence upon our planet of such recognized spiritual figures as the Lord of the world, the Ancient of Days. Физическото присъствие на нашата планета, на такива велики духовни фигури, като Върховния на света, Господаря на света и древният на дните, също го наричат повелителя на света. The seven spirits who are before the throne of God. Седемте духове, които са пред трона на Бог. The Buddha, the spiritual leader of the East. Буда, духовният водач на изтока. And the Christ, the spiritual leader of the West. И Христос, духовният водач на Запада. All of whom are brought at this climaxing time to our attention. Всички тези, които са върху които спираме вниманието си в това кулминационно време на нашето внимание. Върху които в това кулминационно време спираме вниманието. The vague belief in their existence, the dreamy speculations as to their work and their interest in human welfare, and the unconvinced yet hopeful wishful thinking of believers and also unbelievers will soon give place to certain knowledge, to visual recognition, to provable signs of executive work, and to the reorganization by people of unusual potency of the political, religious, economic, and social life of humanity. Размитите вярвания в тяхното съществуване, мечтателните размишления за тяхната работа, спекулации за тяхната работа и това тяхното дело и техните интереси в човешкото благосъстояние и дела. И неубедителното и въпреки това с надежда. Неубеденото и все пак изпълнено с надежда. Пожелателно мислене на нашите вярващи. На вярващите, of believers. Да. Давай смело, на невярващи. Много добре справиш, давай. Скоро ще даде място на определено... Ще отстъпи място на определено знание, на визуално разпознаване и на доказателства... Доказуеми белези. На изпълнителна работа
и реорганизация от хора с невероятна мощ. Необичайна мощ от политически, религиозен, икономически и социален живот на човечеството. Значи стана дума за реорганизация. Реорганизацията на политическия, религиозния, икономически и социалния живот на човечеството. Окей, благодарим ви. Продължаваме нататък. Аз така ще се преливам с Теди. Тя, надявам се, няма много против. Не. Окей, супер. All this will not come as the result of some proclamation or some stupendous planetary event which will force human beings everywhere to say, "Lo, he's there. Lo, here are the signs of his divinity." For that would evoke only antagonism and laughter, resistance or fanatical credulity. Всичко това няма да дойде като резултат от някаква прокламация на невероятно планетарно събитие, което ще принуди човешките същества навсякъде да кажат: ето го. Ето го. Ето някои знаци на неговата божественост. Вижте там знаците на неговата божественост. Защото това ще предизвика само антагонизъм и смях, резистентност или фанатично Вярване. Може би. Okay. It will come as a recognition of potency and leadership. Ще се появи като признаване на мощта на лидерството. В лидерство. Through dynamic but logical changes in world affairs. Чрез динамични, но логични промени в световните дела. And through action taken by the masses of the people from the depths of their own consciousness. И чрез действията предприяти от масите хора, от дълбините на тяхното собствено съзнание. Wow. God transcendent, greater, vaster, and more inclusive than his created world is universally recognized and has been generally emphasized. Трансценденталният Бог, по-велик, по-обширен и по-включващ всичко, отколкото неговият създаден от него свят, е универсално разпознат и е бил основно акцентиран. All faiths can say with Sri Krishna, speaking as God the Creator, that having pervaded the whole universe with a fragment of myself, I remain. Всички религии могат да кажат с Шри Кришна, говорещ като Бог Създателят, че преобладавайки в цялата Вселена като фрагмент от моето себе, прониквайки цялата Вселена, с малка част от себе си, аз оставам. This God, в българския превод мисля, че е непроменен. This God transcendent has dominated the religious thinking of millions of simple and spiritually minded people down the centuries which have elapsed since humanity began to press forward towards divinity. Този непроменен Бог е доминирал религиозното мислене на милиони от просто и насочено към религията мислене на хората до векове, които са преминали, откакто човечеството е започнало да навлиза навътре към божественото. Slowly there is dawning upon the awakening consciousness of humanity the great paralleling truth of God immanent, divinely pervading all forms, conditioning from within all kingdoms in nature, expressing in its divinity through human beings, and 2,000 years ago, portraying the nature of that divine immanence in the person of the Christ. Бавно започва да се появява зората на събуждането на съзнанието на човечеството, голямата
правеща паралел истина на иманентния Бог. Божествено преобладаващ във всички форми, определящ... Вътрешния иманентен, вътрешно присъщия Бог. Вътрешно присъщи, определящ отвътре всички кралства в природата. Божествено проникващ и владеещ всички форми. Изразяващ вътрешната божественост през човешките същества и преди 2000 години описващ природата на това божествено появяване в личността на Христа. Божествено присъщо. Божествено присъщо. Божественото присъствие на този Бог вътре в нас, като личността на Христа. Today, as an outcome of this unfolding divine presence, there is entering into the minds of people everywhere a new concept, that of Christ in us, the hope of glory. Colossians 1:27. Днес, като резултат от това разкриване на божественото присъствие, има навлизане в съзнанието на хората навсякъде на една нова концепция, тази на Христа във всички нас, вярата, надеждата на славата. Послание към Колосяни 1:27. There is a growing and developing belief that Christ is in us, as He was in the Master Jesus, and this belief will alter world affairs and humanity's entire attitude to life. Има едно нарастващо вярване и развиващо се вярване, че Христа е в нас и че Той е бил Учителя Исус. И това вярване ще промени световните дела и цялото поведение на човечеството до живот. Към живота. Това ще промени цялостното отношение на човечеството към живота. Today Christ is nearer to humanity than at any other time in human history. Днес Христос е по-близо до човечеството, отколкото всяко друго време в човешката история. He is closer than the most aspiring and hopeful disciple knows. Той е по-близко, отколкото и най-стремящите се и изпълнени с надежда ученици познават. And can draw closer still if what is here written is understood and brought to the attention of people everywhere. И може да се приближи още повече, ако това, което е написано тук е разбрано и доведено до вниманието на хората навсякъде. For Christ belongs to humanity, to the world of human beings, and not alone to the churches and religious faiths throughout the world. Защото Христа принадлежи на човечеството, на света на човешките същества, а не само на църквите и на религиозните вярвания през вероизповедания в света. Разпръснати по цял свят. Today another recognition is becoming possible. Днес едно ново разпознаване става възможно. It is the recognition everywhere of the imminent return of Christ. Това е разпознаването навсякъде на непреодолимото завръщане на Христос. Неминуемото завръщане на Христос. If such a phrase can be true of someone who has never left us. Ако такава фраза може да бъде вярна за някой, който никога не ни е напускал. And of the new spiritual opportunities which this event will make possible. И на новите духовни възможности, които това събитие ще направи възможни. The basis for this recognition lies in the deep-seated conviction innate in the human consciousness that some great teacher, some savior, revealer, lawgiver, or divine representative must come forth from the world of spiritual realities because of human need and human demand. Основата на това разпознаване лежи дълбоко
в убеждението, вътрешно присъство на човешкото съзнание. Дълбоко вкорененото или в вкоренилото се убеждение. Дълбоко вкоренилото се убеждение в човешкото съзнание, че един велик учител, един спасител, един разкриващ и даващ законите или представител на божественото, трябва да дойде напред от света на божествените реалии, защото заради човешката реалности, заради човешката нужда и човешкото търсене нужда. Always down the centuries, at the hour of humanity's greatest need, and in response to its voice demand, a divine Son of God has come forth and under many different names. Винаги през вековете, спускаш се през вековете, до часа на най-дълбоката нужда на човечеството и в часа на най-дълбоката нужда на човечеството и в отговор до до тази изречена нужда, Божественият Син на Бог е дошъл напред и под много различни имена. Може да кажем, се е проявявал или е проявен или идва проявен и под множество имена. Then the Christ came and apparently left us with his work unfinished and his vision of humanity not yet consummated. Тогава е дошъл Христос и очевидно ни е напуснал с неговото дело недовършено и неговата визия за човечеството все още не е оползотворена. For 2000 years it has seemed as if all his work had been blocked, frustrated and of no avail. За 2000 години е изглеждало, сякаш цялото му дело е било блокирано, фрустрирано и не развито. И не особено ползотворно. For the growth of the churches during the centuries is no guarantee of the spiritual success at which he aimed. Тъй като растежа на църквите през вековете не е гаранция за духовният успех, към който той се е стремял. It needed more than theological interpretations and the numerical growth of the world religions. То се нуждаело от много повече от теологични интерпретации и многобройният растеж на световните религии. Including Christianity and Buddhism. Включително християнството и будизма. To prove his world mission successfully carried forward. За да докаже че неговата световна мисия е успешно продължена напред. It all seemed impossible, necessitating three conditions. Under these, a test of his work could be attempted. Всичко това seemed impossible. Е изглеждало невероятно. Невъзможно. Изглеждало невъзможно и се е нуждаело от три условия. Като тест за... Това би било опит за тест на неговата работа. Today, these three conditions are proven facts. Днес тези три условия са доказани факти. First, as we have seen, a general planetary condition which has unfortunately, owing to men and women's selfishness, proved to be so catastrophic in nature that humanity has been forced to recognize the cause and source of the disaster. Първо, както сме виждали, общо планетарно състояние за нещастие. Това се дължи на егоистичността на мъжете и на жените. Е доказало да бъде толкова катастрофално в своята природа, че човечеството е било принудено да разпознае причината и източника на това бедствие. Secondly, a spiritual awakening which would have its impulse in the deepest depths of human consciousness, and such is the case today as a result of the Second World War, 1914-1945.
На второ място, духовното пробуждане, което би имало своя собствен импулс в най-големите дълбини на човешкото съзнание, и това е случаят с резултата от Втората световна война. Днес. The case today. Случаят днес е резултатът от Втората световна война. Като резултат от Световната война 1914-1945. Да. Thirdly, a steadily mounting invocative cry, prayer or demand directed toward high spiritual sources, no matter by what name such sources may be called. На трето място, един постоянно нарастващ призивен вик, Вой, вопъл, молба и молитва. Или настояване, насочено към високите духовни източници, без значение с какво име те са наричани. The idea of the return of Christ is a most familiar one, and the concept of the Son of God returning is in response to human need has its place in the teaching of the majority of the world faiths. Идеята за завръщането на Христос е най-разпространената и концепцията за Сина на Бог, най-позната. И концепцията за Сина на Бог, който се завръща в отговор на човешката нужда, има своето място в ученията на болшинството от световните вярвания и религии. Ever since he apparently departed to the sphere where the faithful have put him, откакто той очевидно се е разделил от сферата, в която вярващите са го слагали, little groups of these people have reasoned themselves into the belief that on such and such a date he will come back, and never their prophecies and expectancies have been doomed to failure. Малки групи от тези хора са убедили себе си във вярването, че на тази и тази дата той ще се завърне и неговите пророчества и техните пророкувания и очаквания не са и никога техните пророкувания и вярвания. Всеки път са били обречени на провал. He has not come. Той не е дошъл. Such people have been laughed at by the crowd and rebuked by the intelligent. Тези хора са били усмивани от тълпата и оспорвани от интелигенцията. Their eyes have not seen him, and there has been no tangible indication of his presence. Техните очи не са го виждали и не е имало никакви измерими индикатори за неговото присъствие. Today, thousands know that he will come, that plans for his coming are already set on foot, but they set no date or hour. Днес хиляди знаят, че той ще се върне, че плановете за неговото завръщане вече са в действие, но няма фиксиран дата и час. The time is known only to the 2 or 3, but in such an hour as ye think not, he will come. Времето се знае само от 2 или 3, но в такъв час Но в часа, в който няма да заподозрете, той ще дойде. A truth hard for the orthodox thinker of any faith to accept is the fact that Christ cannot return because he has always been here upon our earth watching over the spiritual destiny of humanity. Една истина, която е трудна за разбиране от ортодоксалният мислител от всяко вероизповедание, е това да признае факта, че Христос не може да се завърне, защото той винаги е бил тук над земята, гледайки, наблюдавайки над духовната съдба на човечеството. He has never left us, but in physical body and securely concealed, though not hidden, he has guided the affairs of the spiritual hierarchy of his disciples and workers who are unitedly pledged with him to earth service. Той никога не ни е напускал, но в физическо тяло и добре прикрит, но не скрит. Макар и не скрит.
Той ни е водил в делата на духовната иерархия. He has guided the affairs. Той е водил делата на духовната иерархия, на неговите ученици и работници, които са обединени Са дали клетва заедно с него за служене към цялата земя. He can only reappear. Той единствено може да се появи It is отново. a spiritual fact that those who have passed from the cave of the tomb into the fullness of the resurrection life can be seen and at the same time evade the vision of the believer. Духовно известен факт е, че тези, които са преминали през пещерата на гробницата в пълнотата на възкресения живот, могат единствено да бъдат видяни по същото време и не обягват от визията на вярващия. Seeing and recognition are two very different things, and one of the great recognitions of mankind in the near future is the recognition that always He has been with us, sharing with us the familiar usefulness and peculiar characteristics of our civilization and its many gifts to humanity. Виждането и разпознаването са две много различни неща. И едно от най-важните условия за човечеството в близкото бъдеще е разпознаването на това, че Той винаги е бил с нас, споделял е близката ползотворност и специфични характеристики на нашата цивилизация и многото си дарове за човечеството. The early signs of his approach with his disciples can already be discerned by those who know and rightly interpret the signs of the times. Ранните знаци на неговото приближаване с неговите ученици могат единствено да бъдат разграничени от тези, които могат вече да бъдат разпознати и разграничени от тези, които отбелязват и правилно интерпретират знаците на времената. There is among these signs the coming together spiritually of those who love their fellow men and women. Има измежду тези знаци идването заедно духовно на тези, които обичат техните братя и сестри. Духовното обединение на тези, които обичат техните братя и сестри. This is in reality the organizing of the outer physical army of the Lord, an army which has no weapons but those of love, of right speech, and right human relations. В реалност това организирането на това организирането на външната физическа армия на Бога. Армия, която няма оръжия, освен тези на любовта, на истинното слово и на правилните човешки взаимоотношения. This unknown organization has proceeded with phenomenal speed during the aftermath of war because humanity is sick of hate and controversy. Тази незнайна организация е преминала с феноменална скорост през последиците от войната, защото човечеството е болно от омраза и противоречия. Мисля, че ни стига за днес и повечето от вас получават в нова светлина знанието за вътрешно присъщия Бог и съответно вътрешно присъщия аватар. Можем да направим, ако е било полезно за вас, още четения, но най-важното е да усетите доколко това, което ви прочетохме като текст и превеждахме като текст, има връзка с вашия свят, вашия път, вашата съдба. Ако имате възможност, намерете тази книга, сложете някъде наблизо в библиотеката, четете по 1, 2 до 3 страници, рядко може да издържиш повече. Не се притеснявайте, ако голяма част от текста ви се струва абсолютно непонятен. Постепенно ще видите как
някак си вие озрявате взаимно с този текст. Той озрява за вас, вие озрявате за него. Тези от вас, които са отдавна на пътя, ще получите много отговори. Ще си обясните много неща, които сте чувствали, че сте знаели през цялото време. Тези от вас, които са се занимавали с лечение с прана, пътя в архатството, ще разберете много повече духовните корени по цялата земя на това, което вие правите, и ще разберете, че сте част от едно много голямо семейство. Като казваме семейство, може би става въпрос за семейство тъкмо на армията на Бога. Дали вярвате на това или не вярвате, най-малкото това е хипотеза и вие може да наблюдавате в различните традиции как това се проявява, да четете в дълбочина текстовете, може да задавате въпроси на своите авторитети, лами, ачари, учители, свещеници и да проверите в съответната традиция какви са интерпретациите не толкова на този текст, колкото на тези знания, които този текст ви внушава или съответно ви подтиква да потърсите. Така че ние ви желаем много успех от това великолепно място в центъра, в сърцето, бих казал, на Европа. И е много интересно, че тъкмо в сърцето на Европа може да се появи този вътрешен аватар. И можем да кажем, че има моят текст в момента, има аватар, който се появява на масово ниво и на групово ниво, но аватара може би първо трябва да се появи в собственото ти сърце. Естествено има медитация, има практики, има предписани служения според вашето ниво, според вашата ситуация, според вашия живот. Но ако вие се занимавате с пробуждането на вътрешния аватар, ако вие се занимавате с пробуждането в сърцето, освен вие самите, там ще се появи и аватара, там ще се появи Сина Божий, там ще се появи Христос. И това е тъкмо това вътрешно проявление, защото ние всички търсим помазания, ние търсим Месията, но колко спасително, колко утешително на индивидуално ниво е това да знаеш, че всъщност Той може да бъде открит и проявен и дори да докаже своята поява и близко присъствие до теб лично в собствения ти живот. И ние ви желаем с този текст и с всички други материали, които ние публикуваме, естествено общите ни събития, семинари и медитации, те да ви доведат точно до тази среща и до тази реализация, да усетите присъствието, то да ви бъде доказано. А това доказателство идва отвътре. После, ако вие започнете да наблюдавате тихо, мълчаливо, без много очаквания, вие ще видите, че то е само доказващо се. То е само доказващо се. И Бог ще докаже своето присъствие. Бог Син и естествено чрез Сина и Бог Отец. Желаем на всички да бъдете благословени, вие, вашите семейства, с божествена интелигентност, божествена любов, божествена сила и благословите на Сина Господен бъдат винаги с вас. Така да бъде. Благодарим на всички, че участвате в тези четения и моля, продължавайте да подкрепяте тези традиционни четения. Това, което може да направите, е да препоръчате записа на хората, които смятате, че могат да получат добър ефект от това да слушат това знание. Споделете това знание. Обикновено записът е достъпен между час и половина и 2 часа и половина. И другото, което можете да направите, е да направите паричен превод, дарение по PayPal сметката или съответно по нашия IBAN. Може да пишете в основанието четене. МЧКС. МЧКС. И така, благодарим за вашето дарителство и благодарим, че помагате тази информация и това духовно знание с благословите да достига до все повече и повече българи. Благословени да са всички!